Цензурата в интернет расте всяка година, като политиците въвеждат нови и нови правила и норми за разпространението на информацията. Тази цензура обаче не важи за едно място, наречено Deep или Dark Web. То остава последният остров на свобода в интернет. Анонимността му позволява буквално всеки да публикува каквото си поиска там. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 най-страшни видеа от Dark Web-а. С други думи, там на където се отправяме няма правила. А без правила намираме някои от най-обезпокоителните кадри в мрежата. Тук е момента да кажа, че някои от видеата, които ще видите, са обработени, за да са съгласно с политиките на YouTube. Сега ударете по един лайк и нека ги видим. Номер 10. Скрито послание. Минаваме към видео, предоставено от канала Sam Ordinary Gamer, който редовно се рови из Deep Web-а. В случая попада на едно видео на жена с замаскирани черти и странна мелодия. Той се чуди дали да го пусне, но накрая се решава и натиска play. Нека чуем какво следва. Wait, hold on. She's saying numbers. It's a numbers. Накрая определено се чуват някакви числа, които са в произволен ред. Дали не е някакъв код? Момчето от канала Sam Ordinary Gamer решава да прекара звука на видеото през софтуер и да го пусне отзад напред. Чуйте резултата. Какво ли е това видео? Съобщение до някой или просто шега? Пишете вашето мнение долу в коментарите. Номер 9. Касетата. Много от вас не познават аудиокасетата, но преди години това беше единственият начин да слушаш музика, каквато искаш, в колата или където и да е. Следващото видео започва с точно такива кадри и страховита музика. Това се води аналогов носител и е един от последните. Днес ерата е изцяло дигитална и видеото може би изобразява тази странна транзиция. Нека видим част от него. Определено смисълът изобщо не става ясен, но това не пречи видеото да е доста крипи. Кой може да каже връзката между моливът и аудиокасетата? Аз се сещам. Номер 8. Хамбургер Лейди. Това е едно видео от Deep Web-а, което е породило доста спекулации. Като се поразрових малко за историята му, открих, че то е съпътствано от следното съобщение. Този, който гледа цялото видео и изговори думите, успоредно с гласа от него, ще умре до 3 дни. Тоест, това е някакъв тип заклинание за смърт. Естествено, сценарият сме огледали в много холивудски филми и аз изобщо не вярвам в него. В момента върви отказ от него, но искам да чуете и ужасните звуци, с които е съпътствано. Каквото и да е това видео и неговото предназначение, със сигурност е отвратително и мен лично ме кара да се чувствам зле. Номер 7. Световъртеж. Това Deep Web видео е едно от многото, за които се питаме въпроса «Защо?». Наблюдаваме човек с маска, който се върти в кръг. Стилът на заснемане е като на тези без звук преди много години, но определено видеото е по-скорошно. Доста хора казват, че им се вие свят след като са гледали видеото малко по-дълго време. Някои дори съобщават, че лицето от маската се променя, което е абсолютно невъзможно, но все пак говорим за Deep Web-а. Пишете долу в коментарите дали вие усещате световъртеж. Аз като го гледам, усещам лек дискомфорт и някакво лошо чувство. Определено авторът иска да постигне точно този ефект. Номер 6. Извънземното. В YouTube има доста кадри с тела на предполагаеми извънземни, но повечето от тях се оказват фалшиви. Затова доста хора се ровичкат из Deep Web-а в търсене на нещо по-реално, така да се каже. Човек успява да открие един файл с името EBE-1992, скрит дълбоко в някой Deep Web сървър. Съкръщението е Extraterrestrial Biological Entity или извънземно биологично същество. 1992 очевидно е годината на откритието. Видеото представлява как човек заснема фотографии на въпросното извънземно и изглежда много бърза, което ни навежда на мисълта, че го прави нелегално. Според аплоудъра, това е запис на паднало НЛО над район в Швейцария.
Видеото изглежда доста автентично и аз се замислям дали наистина е забравено в този сървър, за да може някой да го открие. Номер 5. Червената стая. В Deep Web-а има доста откачени неща, но определено едни от най-смущаващите са така наречените червени стаи. Там се затваря човек или група от хора, които се измъчват наживо пред камери. Представете ли си, хората плащат, за да гледат такива гадости. Както и да е, в момента наблюдаваме видео, в което жена е затворена в такава стая и се е барикадирала с наличните мебели. Показва знак, който гласи, че от 2 дена няма храна и вода. Другият знак гласи, че тя се нуждае от помощ и призовава хората, които гледат. Видеото приключва с кадрите, как някой започва да блъска по вратата, а момичето се бори те да не влезнат при нея. Ако това наистина е една от тези червени стаи, то би означало, че скоро ще започват. Гледането на живо струва в порядъка между 1000 и 10 000 долара. Не знам кои са тези откачалки, които плащат толкова много пари, за да наблюдават как измъчват хората. Номер 4. Буквите. Това видео може да сте го гледали и преди, защото беше нашумяло. Определено е един от необяснимите примери на странно чувство за изкуство, свързано с случайни букви, които се появяват. Какво ли се опитват да ни кажат авторите и защо по този странен начин? Изглежда, че видеото е на 2 езика – испански и руски. Музиката определено не е по-малко страховита. Нека чуем откъс от него. От време на време виждаме и бинарен код, който може да допълва съобщението, което искат да ни предадат. Има нещо в това видео, което ме кара да се замисля колко болни мозъци съществуват. Ако вие знаете нещо повече за него, споделете го долу в коментарите. Номер 3. Маската. Това видео е едно от най-странните, които съм гледал. През цялото време наблюдаваме мъж, който носи маска на череп и е осветен от свещта пред него. Странното е, че говори на испански и използва някакъв ефект на гласа си. Аз лично не мога да разбера какво точно казва, но определено няма да е някоя приказка за лека нощ. Освен ако не я разказва на някои други изчетканяци, които търсят точно това в Deep Web-а. Ако някой от вас може да преведе откъс от видеото, нека го направи долу в коментарите. Смехът на края си беше наистина смразяващ. Номер 2. Вещиците. Следващото видео наистина може да ви обърка. То е качено от канала Grease Overkill и едно от доста страшничките, които съм гледал до момента. Две странни човешки фигури се движат и извиват ръцете си по крайно неестествен начин. Първата определено прилича на вещица и има странно дълги крайници. Втората фигура изглежда още по-заплашително, защото носи маска и лази. Тази сцена определено изглежда като някой много болен филм на ужасите или странен арт проект. Ако това е изкуство, аз се отказвам. Все още не мога да открия смисъла и причината за заснемане на такова видео. Ако вие знаете, помагайте. Номер 1. Компилацията. Следващото видео е цяла компилация от всякакви странни и страховити неща. Преди началото на всеки клип излизат символи, които оповестяват някаква свързаност. Естествено, както и другите видеа, които гледахме, звукът към тях е 50% от цялата емоция. Така и тук направо ще ви побият тръпки. Нека гледаме част от него. Със сигурност има нещо в тези хора, което може да ви накара да настръхнете. То не са маски, костюми и необясними действия. Както повечето клипчета от Dark Web-а, и тук аз не мога да намеря някакъв особен смисъл. Знам само, че са супер крипи. Със сигурност някой вече съжалява, че са гледали този видеоклип. Пишете долу в коментарите, кое ви стресна най-много. #бонус
Goddess Bunny. Следващото видео със сигурност ще подхрани вашите кошмари. Известно е като Obey the Walrus или Подчини се на моржа. В началото е обикновено. След това става странно. И накрая се случва това. Наблюдаваме така наречената Goddess Bunny или богинята Заек. Това всъщност е транссексуален, болен от детски паралич човек. Във видеото тя се опитва да танцува, но това, което се е получило, е нещо супер страховито. Историята и всъщност е доста тежка, но това видео направо може да ви накара да намразите интернет. И така, приятели, представи ви топ 10 най-страшни видеа от Dark Web-а. Ако днешната класация ви е харесала, не забравяйте да оставите по един мощен лайк в подкрепа, а и също да споделяте това видео в социалните мрежи. Нямате си на идея колко много помагате, особено след като YouTube праща толкова малко нотификации напоследък. И вие можете лесно да се абонирате за канала ето от тук горе. И не забравяйте да ударите камбанката, за да не изпуснете някой епизод на топ класациите. Предната неделя разгледахме топ 10 най-убедителни НЛО записа. Ако и вие искате да го гледате, натиснете ето тук. Чао за сега от мен.